Как? Мари, рисо, рисо. Тази за първи път чува. А, сериозно? Да. Я ми я покажи. Ето я. Добре. Ами понякога момите са закъснявали да се върнат вкъщи и са ги разпитвали, що така. Защо ли? Защо ли? И понякога момите са давали... много странни обяснения. Обяснения, да. И ето тази песен Мари Рисо Рисо е от тези песни. Мари Рисо Рисо, Мари Рисо Рисо, къде си ходила Рисо, дома не си била. Къде си ходила Рисо, дома не си била. Учичови бехме, учичови бехме, учичови бехме, лудо гости си Мария. Учичови бехме, лудо гости си Мария. Значи гости си Мария, стамбури дрънкая, стамбури дрънкая, телове касая, мене ме фаная, телове да търся, мене ме фаная, телове да връзвам. И после пак Мари Рисо Рисо, тъй че повече пеем заедно. Тя не са готините лесни за запявани песнички. Да? Айде. Мари Рисо... Мари Рисо Рисо, Мари Рисо Рисо, къде си ходила Рисо, дома не си била. Къде си ходила, Рисо, дома не си била. Учичови бехме, учичови бехме, учичови бехме, лудо гости си Мая. Учичови бехме, лудо гости си Мая. Гости си Мая, гости си Мая, гости си Мая, лудо стамбури дрънкая. Гости си Мая, лудо стамбури дрънкая. Стамбури дрънкая, стамбури дрънкая, стамбури дрънкая, лудо телове касая. Стамбури дрънкая, лудо телове касая. Мене ме фаная, мене ме фаная, мене ме фаная, лудо телове да търса. Мене ме фаная, лудо телове да вързам. Мари Рисо Рисо, Мари Рисо Рисо, къде си ходила Рисо, дома не си била. Къде си ходила Рисо, дома не си била. Да не била в мова. Обаче на вас, дете господите, много си пасва. Казаха ни, че сме сестри или че тя ми е майка. И двете. Следно. Да. А, така. Следващата е...